Е, у него е мерката, дай да го измерим. Той е спортен. Добре, какво оставим? Аз така погледам и си видя 18, човече. Ти може си го гледаш, ама. Над 20. Е, гри. Прибери му устата. Не. Къде е 19 инча? С отвора на устата е 19 инча. Айде, пусти го. О! Ще да го фанаме пак. Браво, бе.